Здравейте, приятели! Искам да ви представя каква е концепцията на IDPA. IDPA всъщност се води дефанзивна стрелба или така наречената отбранителна стрелба. Разликата в IDPA или в IPSC, тъй като много хора се занимават с IPSC, аз ще представя концепцията на IDPA, е, че освен разликата в отчитането на резултатите, има и разлика в самите сцени. При IPSC имаме скорост, докато при IDPA се търси баланса между скорост и точност. Най-вероятно и в IPSC е така, но при нас в IDPA най-много се набляга на баланса между двете неща. Отчитането на резултатите са коренно различни от това в IPSC. Имаме мишени, които имат различни зони от другите видове спортове. Първата зона е големия и малкия кръг. Когато попадението е в тия двете зони, има нулево време. Добавя се към основното време 0. Когато обаче попадението е в тази зона или в тази зона, се добавя 1 секунда. Когато попадението е в голямата зона, се добавят 3 секунди. Както виждате, в тази горна зона нямаме зона, в която да се отчитат 3 секунди. При мис или при изпускане на мишената, добавеното време е 5 секунди. Другото, което мога да ви кажа, ето тази мишена се води нон-шут или нон-трет. По нея не се стреля. Имаме различни мишени. Това е зачетната мишена. Както виждате, имат попадения в зоната на големия кръг. Друго специфично при IDPA е, че мишените се отстрелват по приоритет. Когато стреляме на открито или когато стреляме и виждаме всичките мишени, стрелбата започва от най-близката към най-далечната. А когато стреляме за укритие или прикритие, на което има фронт линия, ние започваме да стреляме по реда, по който ги виждаме, без значение от дистанцията там. В IDPA имаме 3 различни позиции на стрелба. Прав, стандартната, от коляно, при която е задължително поне едното от колената да докосва земята, и най-ниската позиция легнал. В IDPA също има стрелба от автомобил, стрелба и в автомобил. Нещо за презареждането, което да е различно от IPSC? В IDPA е абсолютно забранено да пада на земята пълнител дори с един патрон. Ако стрелеца реши да направи смяна, трябва да направи така наречената тактическа смяна или контролирана смяна. Ако по някаква случайност стрелеца изпусне пълнител с патрон, той трябва да си го прибере и да продължи стрелбата, иначе получава наказание. Не трябва да остава пълнителя на земята. Не трябва да остава. Да.